Бих представила и себе си с няколко думи. Аз съм Джорджия Гагана Ефремова, антрополог, социален изследовател, предприемач и основател на тази фондация. Живяла съм живота си през много призми и роли. Много от тях са закодирани в интересната и преплетена история на тези ми две имена. За тях се надявам да разкажа малко в следващ момент и следващото споделяне. Моята най-завладяваща мотивация за установяването на тази фондация е личният ми път на изцеление от онкологична прогноза с помощта на холистични методи. Това пътуване започна за мен преди 5 години с една тежка онкологична диагноза, която постави началото на една много дълбока трансформация за мен. В процеса научих страшно много за живота, за любовта, за Вселената, от която сме част и най-вече за изборът, който винаги е в нас и остава наш. Ключови за мен бяха, разбира се, прочистването на тялото и рестартирането на имунната система, както и разкодирането на личното значение на болестта, прошката, приемането и трансформирането на много от страховете. Смятам, че само така истински можем да си върнем живота. И не на последно място връзката с рода и родината. За мен, връщайки се към България след повече от 25 години извън страната, това беше и много учебен процес, не само целебен. Научих много за медицинската система, здравните ни модели и нивото на онкологична грижа, която се предлага тук. Разбира се, както на повечето места в света, тя е прекомерно фокусирана към развитието и инвестицията в технологически и фармацевтични решения с почти незабележим фокус върху холистичната цялостна грижа за човека. Но намерих и множество лечебни ресурси в страната и безброй интегрални практици, част от които станаха и моите съмишленици за това начинание. Но най-вече научих и за липсващите връзки между тези два свята и в мен се породи едно желание, импулс да направя нещо за тези липсващи мостове. Част от най-същественото е адекватния хранителен режим, регулирането на нервната система, вътрешната психологическа работа, умението за това да полагам грижа за себе си. През целия път на болестта. Защото болестта, тя самата понякога е път и начин за нас да проправим път на светлината в нас и по-цяло в обществото. Фондация за човешко развитие Гергина е по замисъл и намерение системна организация. Желанието да допринесем на ниво култура и система се дължат до голяма степен на моят предишен опит в културната антропология, икономиката, социалното развитие и обществената политика. За мен предстоящата дейност наистина е възможност да приложа този вече натрупан опит на едно ново ниво, по един по-трансформативен начин, с повече дълбочина и човечност. Най-централното за мен е човешкото развитие. Смятам, че то трябва и може да се случва винаги и независимо от обстоятелствата. Смятам и, че това е пътят на устойчивата социална промяна, отвътре навън, полагайки грижа за нашата вътрешна и социална архитектура. Ако мога да го обясня с една сентенция, любима мисъл, която имам, тя звучи така. Когато едно яйце бъде счупено отвън с външна сила, тогава животът спира. Когато едно яйце бъде счупено отвътре, с тласък отвътре навън, животът започва. Следователно, всички велики неща, всички значими промени се случват отвътре
навън.